Малко над 30 на 100 са положителните проби за COVID-19 през последното денонощие у нас. От направените 1634 PCR теста, потвърдените носители на инфекцията са 497, показва Националната информационна система. В Шуменско новозаболелите са 12. Най-много са новите случаи в София – 131. Във Варна положителните PCR тестове са 71, а в Бургас – 65. Във Велико Търново и Габрово няма установени нови положителни проби. По една проба е отчетена в Русе, Ловеч и Хасково. За последното денонощие починалите са 62, а 1963 са излекуваните от заболяването. У нас към момента активните случаи в развитие са 90 041, като 7244 от боледуващите се лекуват в болница, а 590 души са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. Медицинските служители с потвърдена коронавирусна инфекция са близо 7900. Община Шумен разработи още 14 електронни услуги, свързани с подаването на данъчни декларации и искания по закона за местните данъци и такси. Те са достъпни на сайта на общината и обхващат декларирането на превозните средства, на недвижимите имоти, подаването на патентните декларации и за облагането с данък върху таксиметровия превоз на пътници. По електронен път могат да се подават и декларациите за облагане с данък върху наследствата, декларациите за освобождаване или ползване на данъчни облекчения, за данък върху недвижимите имоти и такса битови отпадъци, както и исканията за прихващане, възстановяване и погасяване на данъчни задължения. Гражданите могат да ползват бързо, лесно и сигурно електронните административни услуги на интернет страницата на община Шумен в раздела «Електронни услуги». За целта е необходимо потребителите да имат валиден, квалифициран електронен подпис. В раздела са качени бланки на заявленията. Публикувана е и подробна информация, кои са необходимите документи, както и какви са сроковете за подаване на документите. Електронните услуги, които предоставя община Шумен, вече са общо 27. Община Шумен няма да вдига такса смет през следващата година. Граждани и стопански субекти ще плащат досегашните промили, въпреки планирания по-голям обем дейности, свързани с чистотата, сметосъбирането и сметоизвозването в града, кварталите и селата. Категорично оставаме на досегашния размер на такса битови отпадъци и няма да правим предложения и промени за тези параметри. Новото, което искаме да реализираме, това е във всяко едно населено място да има поне един човек, който да се грижи за чистотата, т.е. да обслужва кошчетата, да прави уборки, където е нужно да поддържа пътищата. Тъй като не във всяко населено място има лица, регистриране към бюрото по труда, които да осигуряват тази дейност. Предвид новия програмен период, разчитаме, че ще можем да получим, да кандидатстваме и да получим финансиране за тази дейност и наистина да осигурим във всяко едно населено място лице, което ежедневно да полага грижи за местата за обществено ползване. Средства в размер на 8 милиона и 100 хиляди лева са заложени в план сметката за чистотата през следващата година. БДЖ обмисля увеличение на допълнителното възнаграждение на локомотивния персонал. От дружествата за пътнически и товарни превози предлагат на синдикалните организации да бъдат извършени промени в колективния трудов договор. Предлага се трикратно да бъде увеличено възнаграждението за пропътуван километър на локомотивните машинисти и двукратно на помощник машинистите, които изпълняват служебните си задължения по време на пътуване, като им се изплащат суми за пропътуван километър в размер на 11 стотинки за машинистите и 7 стотинки за помощник машинистите. От началото на 2021 година с 6,55 на 100 ще бъдат увеличени и основните заплати на всички работници и служители в дружествата. Предложенията за допълнителни трудови възнаграждения на локомотивния персонал целят подобряване на работната среда и условията на труд на работниците в БДЖ.
Педагози от Фейсбук групата Учители за безопасно образование изпратиха писмо до премиера Бойко Борисов, парламентарната образователна комисия, здравния и просветния министър, в което се противопоставят категорично на намерението на образователния министър Красимир Вълчев за възстановяване на присъственото обучение в училищата от 4 януари. Според учителите от Фейсбук групата, това ще доведе до още по-голямо разпространяване на коронавируса, а оттам и до продължаващо покачване на смъртността. Педагозите смятат, че нивата на положителните PCR тестове и високото ниво на смъртност, както и непризнатите към момента антигенни тестове, предполагат скрита COVID заболеваемост, която статистиката към този момент не отчита. Учителите припомнят, че 67 педагози вече са изгубили битката с COVID-19. Отварянето на училищата според тях ще доведе до увеличаване на случаите и липса не само на образователна система, а и на здравеопазване, тъй като медиците вече изнемогват. Днес ще бъдат преведени допълнителните 1000 лева на личните лекари, които работят на първа линия в борбата с COVID-19. Средствата ще бъдат по сметките на медиците утре. От Здравното министерство съобщиха, че около 5000 лекари ще получат допълнително финансиране. Парите ще бъдат заплатени за месеците ноември и декември, като те ще бъдат не само за общо практикуващите лекари, но и за медицинските и диагностичните центрове, които са сключили договори с Националната здравноосигурителна каса за работа с COVID пациенти. Поредна авария спря водата в част от Шумен, без водоподаване са високата и най-високата зона, съобщават от ВИК дружеството в града. Без вода до 14 часа ще останат кварталите Боян, Българанов и Гривица, както и районът около многопрофилната болница и около пожарната.